Уважаеми зрители, наскоро ни напусна един страхотен актьор, Матю Пери. Той години наред влизаше чрез екрана в нашите домове, размиваше ни. Една от най-известните му роли е в сериала "Приятели". Ние всички сме отраснали с него и с неговите роли. За жалост той ни напусна и в негова памет правя тази рисунка. Посветена е на него. Реших, че това е един чудесен начин да покажа моята признателност и моето изключително позитивно отношение към този човек. Job